С червената, да. С червената, да. Сега предстои почивка и ще видим след известно време на къде ще поема. Какви емоции се разделиш отбора? Невероятно е. Невероятно е, когато публиката, егидката на ЦСКА скандира името ти. Това е, мисля, че за всеки един футболист е доста емоционално. И за което съм им благодарен, че по някакъв начин съм останал в съзнанието им. Как виждаш твоето бъдеще? На този етап не мога да отговоря на този въпрос. А това ли беше най-красивия възможен завършек на престола в ЦСКА? Да, може би да. Предвид това, което направихме, малко хора са очаквали ЦСКА да безапелационно да прегази всички отбори в В група. И плюс това и финала, купата де факто на България. Това е нещо, което не знам, може би и да бъркам ви, може би повече така сте запознати, но надали има отбор в света в трета дивизия, който е печелил купата на страната. Получили ли сте уверение от ръководството, че ЦСКА ще играе в А група? Не. Уверение не сме получили, но знаем, че нашия благодетел прави всичко възможно това да стане. И аз лично за мен си мисля, че това ще стане. Успя ли да предадеш част от твоя опит на твой заместник, така и продължител Анатолий Господинов? Да се надявам. Да се надявам, че поне е прехванал нещо от мен. Предадете ли си ръководството, кой вратар може да се вземе на твое място? Не. Все още съм футболист и не мога да... Дори и да имам така мои виждания, нямам право да ги изразявам. Ще останеш ли на позицията треньор? Ще видим. Водил ли си разговори на тези? Не съм водил разговори, просто ще видя на къде ще отидат нещата.